Като пораснеш, каква искаш да станеш? Велика цигуларка. Тя е родом от град Пловдив, но благодарение на цигулката си обикаля целия свят. Свирила е на емблематични сцени като финалът на Формула 1, ежегодния карнавал в Бразилия, както и на мероприятия на шейхове от Близкия изток. В България тя е известна като цигуларката, чиято усмивка винаги огрява публиката. Но малко хора знаят истинската история зад успеха на това момиче. Коя е Таня Стрингс? Как живота я среща с краля на попа Майкъл Джексън и защо след 17 години в чужбина решава да се прибере в България, предстои да разберете сега. Казвам се Таня Тингарова. Хората ме познават повече като Таня Стрингс. Родена съм в Пловдив, но много не се застоявам на едно място. През последните 17 години съм била на всички континенти, обиколила съм над 60 държави. По душа съм наистина огромен родолюбец и затова и се завърнах в България. Започнах да свиря на цигулка, когато бях само на 6 годишна възраст. Както може да си представите, много е трудно едно дете да знае какво точно иска да прави на такава крехка възраст, но моята по-голяма сестра първо беше започнала да свири на цигулка и аз, разбира се, и аз като нея да бъда. Когато бях на 13 години, направих запис как свиря на цигулка и го изпратих в една от най-престижните академии по изкуство в света. Бях сигурна, че няма да ме приемат, но съдбата реши, че трябва да замина за Америка на такава крехка възраст. И така се озовах от малкия град Пловдив в другия край на света, в Лос-Анджелес. За да бъдеш добър цигулар се изисква огромна упоритост. Изисква се да си малко инат, което аз притежавам като зодия Овен. Също така огромно постоянство, никога да не се отказваш. Цигулката е известна като най-трудният инструмент. Общо взето отнема един цял живот, за да бъде научена, ако изобщо има такова понятие като това да усъвършенстваш цигулката. Добре, Таня, както гледам отстрани ми се струва много лесно начинът, по който свириш, такава лекота, пък ти обясняваш, че е много трудно, много сложно, чак не ми се вярва. Така ли? Искаш ли да пробваш? Добре, айде да видим. А как се държи, само че нямам никаква представа. Така. И с тази ръка хващаш лъка. Няма да ти обяснявам как точно, защото отнема няколко години, само той. Няколко години, добре. И започваш. Добре, сега ще пробваме. О, не, стига, Дани, спри, стига. Наясно ли сте, че в световен мащаб все по-малко хора слушат класическа музика? Заради липсата на интерес много симфонични оркестри в света се оказват с празни зали, което означава, че малко са музикантите, които имат възможността да се реализират професионално. Често те се борят с стотици други музиканти, за да получат място в симфоничен оркестър. Понякога това чакане за работно място отнема години, а цялата тази борба е за заплащане, което е малко над минималното за страната. За съжаление, много хора са принудени да работят на няколко места, други пък ги питат каква им е професията, не какво им е хобито, нали? Аз успях да се преориентирам към един по-модерен стил, не защото бях притисната от обстоятелствата, просто душата ми беше по-свободна в този стил и имах късмет за това. Но моята сестра, която е един брилянтен музикант, тя не успя да се причупи, защото нейното сърце е в класиката. И за съжаление тя трябваше да се преориентира към коренно различна професия, да работи в офис. Преди да срещна Таня не знаех нищо за тези проблеми. Оказва се, че голяма част от музикантите по света и в България не чувстват, че са справедливо възнаградени. А ти? Чувстваш ли се оценен на работното си място? Професията музикант е изключително недооценена.
Особено в България. Хората не разбират какво се изисква, за да изсвириш една песен от 3 минути. За тази една песен от 3 минути, в моя случай, стоят 30 години труд. В средното училище получих огромна травма на ръцете ми, професионално изкривяване, където повечето музиканти получават. Минала съм през множество терапии на гърба, през какво ли не. Ръцете са ми били по едно време, няколко години бях изцяло с бинтовани ръце. Беше ми дори трудно в средното училище да дигна химикала, за да пиша, докато взимах изпити по различни предмети и учителите трябваше аз да им диктувам и те да пишат вместо мен. Няма да забравя, наскоро се получи една много сконфузна и тъжна случка. Обадиха ми се, за да ме попитат за едно участие и след като им казах хонорара, жената ми се изсмя и ми каза: аз за тази цена бих си извикала известна поп-фолк изпълнителка. И факта, че тя ме сравни по такъв грозен начин и ме накара да се почувствам много по-ниско от поп-фолк изпълнителките, ме наистина накара да се замисля, че трябва да променя нещо. Трябва наистина да се опитам да вдъхновя възможно най-много хора, младото поколение. Сега идва веселата част на това да свириш на цигулка, защото не всичко е страдание и мъчение. Благодарение на този така величествен и красив инструмент, аз успях да обиколя почти целия свят. Била съм на всички континенти, имам наистина много интересни истории. Много хора казват, че трябва да започна да пиша пътеписи или да издам книга. Аз мисля, че имам още доста какво да видя, така че това ще почака. Но някои от моите интересни запознанства са, например, успях да се видя с Майкъл Джексън и да имам много близък контакт с него, да му стисна ръката и да го поздравя. Това се случи на едно погребение в Калифорния, докато бях на една пролетна ваканция. Бях още ученичка и наистина никога няма да забравя тази среща. Успях да стигна до финала на Формула 1, там свирих на владетеля на Абу Даби, частен концерт. Също така съм се запознала с много различни племена на рядки и много отдалечени острови, като Великденските острови, острова на Робинзон Крузо, Френска Полинезия. Запознах се с доста от племената в Занзибар и те ме наименуваха като Мама Масай. На 23-я ми рожден ден аз се озвах в една VIP ложа в един клуб в Абу Даби и се оказа, че по най-голяма случайност там също празнуват финала на снимките на Бързи и яростни и бях заедно с Вин Дизел и Мишел Родригес. Всичко това благодарение на моята скъпа цигулка. С такъв богат международен опит, Таня съвсем спокойно може да продължи участията си по света, без да се установява в България. Но тогава, защо след толкова време в чужбина, решава да се върне тук? Тук имам творческото спокойствие да създавам наистина музика, да създавам нови проекти, докато извън България нямах това спокойствие, там беше едно оцеляване. Без значение кой колко е успял, няма какво да се хвалят хората, винаги е стрес и много забързан начин на живот. Докато тук в България аз си определям темпото. Когато искам, мога да се насладя на двора, на лалетата или на лозята и гроздето. Когато искам, мога да се разходя и да излезна с приятели. Всички са на 5 минути пеша разстояние. Наистина мога да разчитам на истински хора, на близки, на роднини, на приятели. Това съм го нямала навън. Това е наистина огромно богатство за мен и да дишаш спокойно дава свободата на един творец да създава нова музика. Аз съм много горда, че успях да издам първата ми авторска песен тази година. Тя се казва Always With Me и показва
един коктейл от всички раси, националности, социално положение, хора, с които съм се запознавала по света и показва, че музиката е обединяващия фактор, без значение дали се чувстваме тъжни, дали се чувстваме в изолация. Това е нещо, което може да ни изкара от всяко едно състояние и да ни вдъхнови. За мен вдъхновението се получи наистина на родна почва и съм много щастлива, че успях да направя колаборация с 3 пъти Грами номинирана певица. Мечтая си хората да оценят много повече професията музикант и различните форми на изкуство, защото за тази професия стоят изключително тежък труд и огромна душа. Според мен цивилизацията би загинала без изкуство и трябва наистина да го ценим много повече. А от гледна точка на музикантите бих искала да сме по-гъвкави, наистина да се адаптираме, защото винаги има начини. Аз успях да намеря своя начин с позитивизъм, с това да изпълнявам различни стилове музика. Намерете своя начин, защото си струва. Здравей, аз съм Дани. Аз съм Жани. И че току-що гледа епизод от поредицата 21 причини. Ние сме поели на пътуване, в което търсим отговора на въпроса: има ли смисъл да бъдеш тук, в България? В нашите видеа ще видиш 21 уникални истории на хора, които са решили да седят мечтите си тук. Очаквай нов епизод всеки понеделник в канала на Даниел Богдански в YouTube и във Facebook. Можеш да ни последваш в Instagram и TikTok. Създаването на тези видеа отнема много труд и много финанси. Затова ако смяташ, че това, което правим се струва, можеш да ни подкрепиш в канала на Даниел Богдански в Patreon. 21% от сумата, която съберем в периода 1 февруари до 1 септември, ще дарим на част от хората, които участваха в първия сезон. А останалата част ще направи възможно създаването на бъдещи сезони, както и на други подобни поредици. Благодарим ти! До скоро!